И какво става, хора? Днес ще играем Modern Warfare Call of Duty четвърката. И това е втората мисия, защото първата не ми хареса. Само бяхме на един кораб и не ми се стори интересно за клип. Затова почвам от тука. Мисля да направя поредица на тази игра. После мога да направя, както ми казаха, и на другите две версии, смисъл 4, 3 май, не знам. Мисля на тях да направя поредица и надявам се да ви харесва. Хора. Тук пестят талибански телевизии. Какво? Дахаш ли си наш? Чао. Дахах се на воля. Тия къде ще знаха? И да, колкото разбрах от играта, аз съм от британските, бог знае какви специални части или нещо такова. И съм Soap, или знам, така казват. И ето този сега ще го пръсна. О, те са двама. Чекай, всяко ми кажеш, че да са извикали и са ги чули тоя. Там има ли още? Тихо, брат. Не искам никакви жертви. Не искам смърт. Тук има ли някой, бе? Един, добре. Стой. Един. Не ме виждаш, брат. Един. Малка, от двама са много далече. Дай на клек. Мамка ти мъкни, бе. Ще. Ще си жив ти, бе. То вече да ферата, добре. Хо-хо, снайпер. Ей! Те смъртли бяха. Това ни няма. Да, мъртв. Добре. Така, да видим сега какво ще се случва. Това поле е тук. Сега те с ораторски рад, така е. Кротко, брат, кротко. Кротко, защото... Аз... Чао, брат. Мара. Бай, шишкаджия. Ше. Не обръщай гръб, бе. Журт. Дебел. Айде на война. Искам да ги разруша. Ай, че какво ще чакаме, тук ще търча в строй. Чарч! Какво стрелям? Ясно. Ало, Аллах Акбар. Ай, стига. Тя... Купайца. Някакви проблеми с ракетите ли мъжа? Ще... Пък няма да биват. Първо съм ли. Добре, тия сега трябва да ги обзвам ли или... Ще... Мамка ти. Не бягай, ще те хвана и ще те мина на дивана. Човека. Ще... Хига. Ало. Това са как това го оцеля. Човек не ми каже, че ще го убия през стената. Дам! Поеми си. Бруталната игра. Това ми стана вече любимата игра тук. Хем с войни, хем реална смисъл да кажеш някакъв Battlefield. Чара скръптен. Чакай. Run, bitch. Не се бави, кучко. Аре. Их, майка ти мръсна. Ма бъгнеш, че говедо тъпо.
Балязно открито, Казвайте, че има засада тук. Флашка, малко. И поне разбрах на кой е флашката. Айде! И това е любимото ми оръжие. Гърната метчето. Стреляш ти с базуката, Тук. Седи. Леха. Човек. Кажи се, приятел. Тук бе, малко ти. Ако ми кажеш, че през стената не го оцелих, а то през дивана не успях. Не знам. Убихме ги, ме. Бегай! Майко! Убили сме ги друг път. Гледа този снайперист, тъп, гаден, грозен. Аре да не стреляш само. Чекай, момента се чарджва ми това се. Който оцелял. Който не е жив и здрав. Ало, къде се намираш тия изход? Няма повече курви да ми излизат. Мара бе, мишки. Вече тоталните ботове. Най-лесните мишенки, които съм виждал. Направо да си напишат яма за стреляй, моля та. Не по-нащо. Бия в тазовете. Тоест някой остава жив. Оставам жив тук, той ще ми се прави на герой. Да приспя всичките. Но само не се RPG-то. Мамка ти мъсна тук, бе. И как обърна посоката веднага. Бот. Мамка ти. Чакай, бе. Къде се запали през мене, За къде играта без мене, Мишка. Колкото разбрах, трябва да се ходи или в тази къща, или в тая май. И беше в църква. Не знам, на... Чакай, бе. Чакай се, кой да застрелям. Стрелям тя долу. Доколкото разбрах от сателитните снимки, като ми покажеш къде трябва да ходя, който трябва да правя, мамка ти мъсна, спри да ме стреляш. Разбрах, че трябва да спасяваме някакъв руски такъв спецназ. Не знам точно каква къща беше, това ще ми. Това с въжетата си го измислих добре. Като цяло, като гледах клипчета на играта и както ми разказах приятели, играта си е много добра. Чакай, бе! Седи, бе! Бързак! Къде са се разбързали всички? Пуп! Човек, вие какво правите, хора? Коя е тази армия? С кого си храните говедата? Мамка му граната! За малко. Чек. Вие граната ли ще ми мятате, бе? Аз съм повелителя на гранатите, бе. Прохообразни. Говеда, дърти, долни. Швара споя от краката до главата, бе. Метате гранати. Оптимисти. Нещо. Аре. Али нагоре? Да. Значи е било горно, така що добре. Айде, дай ми ги. Къде, бе? Естествено. Казаха ми, че има някакъв... Естествено имаш някакъв... Казах, че има някакъв бък, дето му да...
Ой, чакай ме! Чакай ме, бе! Уда! Ты ли? Тихо, брата. Тихо. То ли? Да. What the fuck is this, човек? Аеш. Талибан пост. Кой ти, бе? И то трябваше да спасим. И да. Защо? Бе, защо съм с това Night Vision? Каква си фирмата? Аз така може да ги покрема. Да, си не сме. Тук ли бе? Къде е мен? Оттам дойдохме от човек. Тук имаше ограда. Не можах да минавам, лампа мръсна. Исках да читна, но не стана. Айде на хелито. И да, това мисля да бъде клипа. До тук ще спирам. Харесвайте, абонирайте се, пишете в коментарите да продължавам с тази игра, да почна някаква друга. И така, надявам се да ви е харесало. Чао, чао от мен.